ще бъде протестирана присъдата в тази част, така че ние ще подадем жалба. Има и горна инстанция. Мой коментар ли? За 40 години практика в съдебните зали съм слушал какви ли не присъди, но тази ще ви кажа кратко и ясно. Това е прецедент в една държава, член на Европейския съюз, където държавите нямат смъртно наказание, човек да се извоюва безнаказано право да си изпълни сам смъртна присъда, да признае вина и някой да му каже, ти не си виновен. Аз ще давам жалбата и състав всичките не искам тук. С пари доктора всичките купува вътре. Нас спъняха вънка, доктора остали с него вътре. Не знам какво направиха, какво говорите. Той каза, че не е виновен. Човек да убие, казва, че не е виновен. Как може така?